Скъпи брати и сестри, днес отново е време за молитва. Ще чуем откъс от 31-я псалм. На Теб, Господи, уповавам да не се посрамя довека. Избави ме според правдата си, преклони към мен ухото си, побързай да ме избавиш. Бъди ми силна канара, укрепено здание, за да ме спасиш. Защото Ти си моя канара и крепост, затова заради името си ръководи ме и ме направлявай. Измъкни ме от мрежата, която скришно поставиха за мен, защото Ти си моя крепост. В Твоята ръка предавам духа си, Ти си ме изкупил, Господи, Боже на истината. Амин. Ще чуем и откъс от книгата на пророк Данаил, 3 глава, от 19 до 30 стих. Тогава Новоходоносор се изпълни с ярост и изгледа на лицето му се измени против Седрах, Мисах и Евденаго. И като проговори, заповядана на горещът пеща 7 пъти повече, отколкото обикновенно се нагорещаваше. И на някои силни мъже от войската си заповяда да вържат Седрах, Мисах и Евденаго и да ги хвърлят в пламтящата огнена пещ. Тогава тези мъже бяха вързани с долните дрехи, хитоните си, мантиите си и другите си дрехи и бяха хвърлени сред пламтящата огнена пещ. А понеже царската заповед беше настойчива и пеща се нагорещи твърде много, огненият пламък уби онези мъже, които вдигнаха Седрах, Мисах и Евденаго. А тези трима мъже, Седрах, Мисах и Евденаго, паднаха вързани сред пламтящата огнена пещ. Тогава цар Новоходоносор, ужасен, стана бързо и продума на съветниците си. Не хвърлихме ли сред огъня трима вързани мъже? Те отговориха на царя, вярно е, царю. А той каза, ето виждам четирима развързани мъже, които ходят сред огъня, без да са засегнати от пламъците и по изгледа си четвъртия прилича на син на боговете. Тогава Новоходоносор се приближи до вратата на пламтящата огнена пещ и проговори, Седрах, Мисах и Евденаго, слуги на Всевишния Бог, излезте и елате тук. Тогава Седрах, Мисах и Евденаго излязоха и сред огъня. И като се събраха сатрапите, наместниците, областните управители и царските съветници, видяха, че огънят не беше оказал въздействие върху телата на тези мъже. Косъм от главата им не беше изгорял и дрехите им не се бяха изменили, нито даже миризма от огън беше преминала върху тях. Новоходоносор каза, благословен да бъде Бог Седрахов, Мисахов и Авденагов, който изпрати ангела си и избави слугите си, които като уповаваха на него, не послушаха думата на царя, а предадоха телата си, за да не служат, нито да се поклонят на друг Бог, освен на своя си Бог. Затова издавам указ всеки човек, от който и да било народ, време, племи и език, който би казал зло против Бога на Седрах, Мисах и Евденаго, да бъде посечен и къщата му да бъде превърната в бунище, защото няма друг Бог, който може да избави така. Тогава царя повиши Седрах, Мисах и Евденаго във Вавилонската област. Амин. Нека да чуем и размишлението от ежедневното молитвено ръководство Духовна манна за днешния ден. Четвъртък, 28 октомври. Сигурен знак за настъпващата есен тук в североизточна част на Съединените щати е полетът на канадските гъски на юг. Те образуват V-образна форма, за да намалят поривите на вятъра и да летят по-лесно. Освен това, когато водачът се умори, минава на по-задни позиции и друг от ятото го замества. Полета на гъските виждам важен урок. В живота е трудно да държим дълго време лидерска позиция. Невъзможно е да задаваме посоката сами. Седрах, Мисах и Евденаго обединиха силите си, за да се опълчат срещу неправедния владетел. Павел преминаваше през трудностите с помощта на Варнава. Ние също можем да се обградим с хора, които да бъдат с нас в изпитанията и в радостите. В една здрава църковна общност можем да намерим помощници, които да понесат част от товара ни, да споделят радостта ни и да ни помогнат да разгърнем своите възможности. Небесни Отче, показвай ни как да помагаме на другите, давай ни смирение и мъдрост, за да знаем кога да помолим за помощ. Молим се в името на Исус. Амин. Мисълта за деня е как мога да помогна на свой брат или сестра във вярата днес. Нека да се помолим. Господи Боже наш, в църквата всеки един има своето място и своите дарове и всички ние трябва да се научим да се грижим един за друг, да си помагаме, защото Ти наистина повери всички на всеки го и всеки на всички нас.
Помогни ни да осъзнаваме тази връзка и да живеем с това ясно съзнание, че ние не живеем и не умираме само за себе си. Ние сме свързани с всички останали и трябва да се научим да живеем в съответствие с тази връзка. Действай чрез Твоята благодат, обновявай умовете и сърцата ни, давай ни Твоята мъдрост и ни води. Всичко това молим в името на Отца, Сина и Святия Дух. Амин. Желая ви приятен ден и нека Бог да бъде с всички нас.